това видео ще говорим защо е добре да се занимавате с фондовия пазар. Има две причини да се занимавате с фондовия пазар. Първата причина да търгувате или инвестирате парите си, за да генерирате доход. Втората причина е да инвестирате или търгувате с парите на други хора, за да генерирате печалби за тях и за вас. И в двата случая основната ви цел е да генерирате капитал, за да печелите пари за себе си. Можете да го направите по два начина, като създадете свой собствен капитал или като ползвате капитал от някой друг. Много хора инвестират собствен капитал и го правят за да допълнят основния си доход с допълнителна доходност. Или работят на пълен работен ден и това е единственият им доход. Основното им препитание е от търговия. Вярваме, че всеки трябва да инвестира в акции, така или иначе много от хората го правят дори и без да го осъзнават. Например, много хора не знаят, че когато спестяват в пенсионните си фондове, парите им ще бъдат в акции по един или друг начин. През годините и кариерата си, в които съм работил в брокерски къщи, съм виждал много хора със сметки от $500 000 за пенсиониране, които са загубили всичко до нула, защото са избрали наистина лоши акции. Всички с висок риск, всички от една и съща индустрия, златодобивни компании или пени акции. Но съм виждал и други хора, които са увеличили сумата си от $500 000 до над $1 000 2-3 пъти повече. Знаете, когато спестявате парите си за пенсиониране, това се случва в продължение на десетилетия, 20-30 години. Когато разглеждате такъв голям период, е много лесно да удвоите парите си. Много е лесно, когато изберете добри акции. Така че според мен всеки трябва да се образова за търговия и инвестиране, защото ако сте готови да работите 30-40 години от живота си, за да имате хикс количество пари, с които можете да се пенсионирате, защо да не прекарате 6 месеца или година в обучение как да инвестирате и да удвоите капитала си или най-малкото поне да се защитите от инфлацията? Затова е важно да се образовате на тази тема финанси, икономика, трейдинг и инвестиране. И така, това е един от начините, по които можете да инвестирате – собствения си капитал. Другият начин е да намерите други хора с капитал, да ползвате техните средства, за да генерирате печалби за тях и за вас. Но това вече е за професионалисти в сферата. Точно това правят инвестиционните фондове. Ползват чуждите, вашите пари, за да търгуват. За да правите това, трябва да сте добри в трейдинга. Има и много компании, които финансират трейдери. Но тези компании, когато наемат трейдер, искат да видят неговият опит. Искат да видят дали се представя добре и дали печели пари. Затова започнете да търгувате с вашата сметка и ако се представяте добре, ако имате година опит или дори 8 месеца постоянна печалба, можете да се обърнете към такава компания, която може да ви финансира, ще ви дадат финансирана сметка, след което можете да търгувате с много по-големи суми пари и да задържите процент от тези печалби. Така че това е много добра ситуация за вас, защото имате по-голям риск-толеранс по отношение на капитала и имате възможност за по-високи печалби, ако се представяте добре. Това са двата начина, по които можете да печелите пари от търговия. Трябва да започнете като търгувате с вашата сметка. Доказвайте, че сте добри и след това можете да преминете дори и към търговия с чужд капитал. А в следващото ни видео ще научите какво е фондовата борса.